Здравейте, това е пакет номер 2. Пристигна преди малко. И сега ще видим какво има вътре. Никой не знае какво има вътре, защото не съм направила аз поръчка. И сега отваряме пакета. Така, бъркай първо ти. Върхи. И сега ще видим какво има. Това ли да е отворено? Това е нещо пинк. Така. Това е за мен. Това е за мен. Блъска с зип и Ансунг. Момент. Ето, така изглежда. Много е яко. Да, покажи го. Има нещо, не знам. Дай да видим, мама. Така. Не знам. Сега ще видим какво е. Гел полиш пише. Момент. Уау, бъй! Погледнете само какъв лак. Или гел. Само шенструм много яко. На злато. И е бордо. Цвят бордо. Червено. Много готино. И тук има... Така. Бъркай. Бъркни. Така. Айде отворим да видим какво има тук. Дай да видим. Това е за коса сет с розмарин. То е много малко. Това е за бебето. Това е много малко. Че не мога и да го отворя. Така ще покажем за бебето какво сме взели. Тениска. Шапка. Шапка. И къси гащи. Обаче ще му са малко големички. Но той расте. За лятото ще му станат. Така. Ще ги меря после. Да видим как му стоят. Така, дай. После ще го отворим това. Бръсни. Давай. Дай да видим. И това е за бебето. Панталончи. Зелен цвят. С шапка и друго. Има още. Има бутка. И има бодинци. В тъмно зелено и бяло. Цвета е много хубав. Комплект. И шапчица. Отвори. Отвори. Да, ще отворя едното. Това е... Това е... Пише маскара. Това е за бебето. Сега ще го видим. Да, това е за... Ама това е за косата. Не е за веждите. Това е зелена боя. За коса. Бе, толкова мъничко, погледнете. Ужас. Момент, дай да покажем костюма на хората. Така, това е костюмче за беби.
блузка и панталончи. Мисля, че това ще му е перфектно. Това е сина боя, ето. Обаче, не знам. Я дай да направим един кичур. Ма то има четка като за спирала. Боже господи. А дай, чакай. Да, става. Става, обаче много мъничко. Мъничко е това. Ще ни трябва сигурно 10 шенцата такива, за да стане цялата коса. То е за кичери, по-точно. Така, костюмчето слагаме тук. После ще ви покажа комплекта за коса, защото не може да го отворим. Между другото. Аз мога. Ми не можем. Аз мога. Добре, опитай се пак. Така, върхи вътре. Така, това е гел за ногти. Няма да го отварям. И това ли е? Да, и това е гел. Да. Това е за ногти гел. Той е затворен, не мога да покажа. Това са 2 гела за ногти. Така, това са маникюри. Маникюри е. Браво на моето момче. Моето момче го отвори. И сега ще ви покажа. Има вътре олио за коса. 3 неща са вътре. Има розмарин вода за косата. И пак олио за коса. 3 неща са вътре. Не съм ги пробвала, да видим дали расте косата. То моята, между другото, много е пораснала. Обаче ще пробвам и това. Това, така. Това е бодинци. Мале, колко е сладичко. Зелено. Има и панталончи. Много е тънко за лятото. И шапчица. Така. Бръкни. Не всичко да взимаш. Така. От тук се отваря. Значи това е боди в тъмно зелено. Шапка. Ми така бе модата. Това е панталонче, войнишко. И шапчица. Ще ходим на война. И не съм тениско. Дай видим. Това е едно цяло гъщерзонче, или не знам как му казват. Много е сладичко. Много е сладко с тази отворник. Да. Погледнете само. После ще му ги меря, когато го изкъпим. Бръкни. Добре. Но и също. Това път е друг. Аз ще отворя. Това са малки неща, които имат вътре лак за ногти. Само да покажа на хората отблизо. Ето. И сега го отваряме и пак е червено. Мама, стигаме, искам дявки да видя. Не е това какво е, дай да видим. Ти да видя. Така, това е лак. А, то е розово. Има и розово за коса, което прави кичури. Аз мисля да го използвам за миглите това. Мама, мисля, ти Така. имаш розови мигли. Мама, те като кот. Не бе.
Това е гланц Да, гланц и сино и да... червен Мали... или Не, лилав. лилав. Да, лилав. Мале, много е грозно. Погледнете. Много е грозно. Тъмно, не знам какъв цвят е. Лилаво. Тъмно лилаво е. Така. И отвори едно. Ето ми е. Ми то няма друго. То. Те пак. Това е пак гел за ногти. Много. Хайде, дай да отворим. Вот две. Така, два гланца. Обаче само да ви кажа, този гланц са бели. Погледнете. Когато го нанесох, той изсъхна. И бели се. И отдолу е червено. Много готино. И аз помислих, че се е така гланца, пък той са бели. Така, два гланца и още един гел. Това не знам какво е, сега ще видим. Това е последното нещо. Няма други. Много трудно се отварят тези пакети. Това е лип мут, пише. Не знам. Или е червило, или е нещо за ногтите. Ехе! Погледнете каква тубичка. Изглежда на човек. И е розово. Вау. Много красиво розово. Много хубаво. Момент да покажа. Не толкова. Камерата. Ето как е. Много е розово. Наситено розово. Много е яко. Ето, тук се вижда. И така. Това беше от пратката. Номер 2. Ако искате да гледате още такива видеа, трябва да се абонирате в канала ми в YouTube и да напишете следващия път какво видео да направим. Чао, чао!